думите на Исус като стихотворение, а най-добрата форма е тази, която я живеем с нашия живот. И тогава, когато говорим, ние да подкрепяме думите си с дела, защото делата се виждат от всички нас, от хората. И затова казваме, че проповедта е свързан с начина на живота. Така че трябва да живеем така, както и говорим. Честит празник и успех пожелавам. Извисете се всички и минете да ви просите на Божие. Господи, дуди Твоя, и благослови достояние Твое, повеки православни християно, на свободния даруя, и Твое сохраняй. Ай, успех! Ай, благодаря ти. Ясно, твоето ще се чупи.